Днес гимназията ще отбележи 115 годишната по различен начин. В годините назад годишните са отбелязвани с благотворителни вечери, концерти, канени на гости в гимназията, но предвид ситуацията решихме тази година да отпразнуваме годишнината по нестандартен начин. Тази година ние ще излезем в града и ще запознаем обществеността с нашата 115 годишнина. За целта сме изработили рекламни материали, брошури, календари, късметчета, които ще бъдат раздадени днес на центъра от нашите ученици. Вече колко години си в училището и какво най-много ти харесва в него? Ами аз всъщност започнах тази година септември месец и съм изключително благодарна от топлото посрещане както на учителите, така и на класа. И страшно много ми допада тук. Каква специалност си и как се виждаш като реализация след завършването? Аз съм със специалност фермер, но макар и това все пак искам да продължа да уча право, но мисля, че е много добра идея да уча нещо и такова, нещо различно, нещо ново. Никак няма да ми е излишно. Би ли препоръчала това училище на твоите връстници, на по-младите по-точно, не? Определено би го препоръчала, понеже училището е изключително широко скроено, учителите са разкошни и просто топлото отношение е на първо място. Представете ни училището днес. Колко са учениците, колко е персонала, колко от тях са учители? Към днешна дата в гимназията се обучават 112 деца в дневна форма. Персонала е 35 човека, от тях 20 са учители. Тази година за първи път имаме инженер, който е бивш наш ученик. Учениците се обучават в 11 паралелки. Имаме 4 професии различни. Представете ги. Техник на селско-стопанска техника, фермер, агроеколог и новата ни професия трайни насъждения. Защо е важно да има подобно образование в нашия Добруджански регион? Нашето училище е важно за района, тъй като ние сме земеделски район. В годините винаги са се обучавали кадри за земеделието. Много от земеделските стопани в района са наши бивши ученици. Също тяхните деца са се обучавали в тази гимназия. Кога завършихте това училище? Каква специалност? И да ни припомните за вашия бизнес към момента. Завършил съм 97-ма година. Тогава беше ТМСС. Занимаваме се от доста време с земеделие и бях един от многото в училище, които наистина знаеха какво е да си земеделец и влязаха в училището с идеята да взема такова образование от това училище и да могат да помагат на семейството си за напред. Какво ви даде това училище? Какво ви помага от наученото днес в дейността на една от големите агрофирми въобще в България? Даде ми много. Аз не познавам човек, който да не си спомня с умиление за детските години, за ученическите. И аз сега всеки път, когато идвам насам по алеята, си спомням така най-приятни чувства за дните, които съм бил в това училище. Какво е чувството и в момента отново на ученическия чин? Доколкото разбрахме, това е било кабинета ви по химия. Да, тук беше кабинета ми по химия. И ми приятно чувство, не знам, много така приятни емоции. Някоя любопитна, забавна история от ученическите години? Да, те са такива много сигурно. Имахме доста такива интересни случки по практиките. Когато ходехме с машини по полета, в практическите кабинети, имаше доста случки такива. Винаги ни е било интересно да се занимаваме с машините и да работим заедно с преподавателите. Днес, като работодател, при подбора на кадри, залагате ли на възпитаници на това училище? За да дойде един ученик да учи в професионалната гимназия по аграрно стопанство, значи е мотивиран малко или много да се занимава с земеделие, което за нас е в плюс. Не е, нали, да дойде на работа, защото няма друго какво да прави.
когато е минал през едно такова училище, значи със сигурност му трябва много малко, за да го мотивираш допълнително и да започне да работи както трябва при тебе. Може ли да направим някаква равносметка за тези 115 години, какво постигна училището? За тези 115 години имаме едно училище, което стои добре в града като план прием. Кадрите, които обучава, продължават да развиват или собствен бизнес. Много от тях продължават обучението си в университети. Гимназията разполага с две музейни сбирки. Какво ще пожелаете на настоящите ученици? На настоящите ученици пожелавам много здраве, много късмет и все така да бъдат будни деца. Каква е твоята специалност и как се виждаш като реализация след завършване на училище? Моята специалност е фермер в земеделското стопанство, обаче моята мечта е да стана военен и след като завърша това, отивам да уча за военен. Имаш успехи на състезания в това, което учиш, припомни ни? Да, миналата година взех второ място в България по животновътство. Би ли препоръчал това училище на по-младите, на които сега им предстои кандидатстване? Да, препоръчвам им го. Няма да съжаляват, много добър избор. Няма какво да загубят. Вашите впечатления от това училище и защо е важно за Добричка област в него да има подобно училище с такива специалности? Всъщност голямата история, която има гимназията от цели 115 години, означава, че има нужда от нея. Знаете, че Добруджа има близо 3,5 милиона обработваема земя и земеделието в Добруджа е изключително силно развито. В този смисъл ние имаме нужда от тези млади хора, които се обучават, за да бъдат част от земеделието на Добруджа. И изключително важно в регион като този да съществува такава структура, която да ни даде сигурност, че тези кадри ще бъдат при нас и ще се развиват. Успешно ли се реализират по ваши впечатления завършилите това училище през годините, най-вече през последните години, каква е тенденцията? Със сигурност да, защото сектора има нужда от млади хора. Знаете, че както и в, разбира се, и в сектор земеделие, знаете, че възрастта на работещите почти навсякъде е предпенсионна. В този смисъл изключително важно е млади хора да влязат и в земеделието. Знаете, че дигитализациите и иновациите в сектор земеделие се развиват изключително бързо, а изключително динамично. В този смисъл младите хора са много по-възприемчиви, когато говорим за дигитализация. Много по-лесно възприемат софтуерните решения, нови, които са в земеделието. Така че да, твърдо имаме нужда от тях. Наясно сме, че те излизат от една обстановка, в която общо взето няма почти нищо общо с реалностите на земеделието, но ние сме хората, които сме готови да им помогнем, да ги обучим и да покажем това, което те могат да направят в сектора. Отбелязахте, че технологиите в бранша се развиват с много висока скорост. Успява ли с тази висока скорост да се развива и училището, за да бъде актуално на случващото се в земеделието? Абсолютно да. Знам от разговори с госпожа Пандерова, която е директор на гимназията, че имат едно доста иновативно за Добруджа начинание. Това е дуалното обучение. Знаете, че в Добруджа навлезе доста различни сектори, навлязаха освен чистото зърнопроизводство. Тази година, доколкото знам, в гимназията ще стартира и дуално обучение в сферата на овощарството, един сегмент от селското стопанство, което се развива доста успешно в Добруджа. В този смисъл, да, гимназията следва тренда на развитие. Изключително важно е да заявим, и ние многократно сме го казвали като гилдия, че дуалното обучение е начинът, по който могат да бъдат приготвени кадри, които са необходими на сектора.